Трикси Луламун. Тя е безспорно един от най-запомнящите се персонажи в Night Upon Friendship is Magic. И е пълна срамота, че още нямам в моята колекция от абсолютно оригинални, лицензирани, плюшени понита. В вселена, в която около 90% от понитата са женски пол, т.е. са кобили, е малко трудно да се повярва, че би имало транс кобили. Или може би не знам, не разбирам страшно много от хипология. Но тогава защо това, че Трикси е трансджендър, е една от най-популярните теории за сериала? Нека разгледаме доказателствата. Но първо нека видим кога се появява Трикси. Трикси се появява в сезон 1 в епизода Bossbusters. Този епизод е написан от Крис Савино, който има дълга история по това да работи по анимации за Cartoon Network и може би е най-добре известен с това, че създава анимацията The Loud House, къщата на шумникови. Това е 6-ти епизод на сезон 1 и се излучва на 19 ноември 2010 година. В този епизод няколко от главните героини попадат на великата и могъща Трикси. И понеже поради някаква причина си мислят, че е ужасно грубо това тя да си показва силите, при положение, че смисъл на тържеството е точно това да прави. Те супер много се засягат, изправят се срещу нея, провалят се, като през цялото време Спайк нахъсва Твайлайт да покаже на Трикси какво може, но тя отказва, понеже се срамува, защото си мисли, че нейните приятели ще я намразят, ако си покаже силите както Трикси прави. По-късно в епизода се оказва, че Трикси е излъгала, че е победила голяма мечка, Slips и Snails освобождават малка мечка и Твайлайт я спира, показвайки нейната магия и вижда, че вместо омраза получава аплодисменти и се оказва, че научава урока, че няма нищо лошо човек да си показва силите, стига да не е по неоснователен, лъжлив начин и да го прави само за да си вдига самочувствието. Достатъчно за епизода. Всъщност достатъчно и за останалите герои. Нека сега обърнем внимание само и единствено на Трикси. Първото доказателство, че има шанс Трикси да е трансджендър, идва през 2011 година твърдение на Лорен Фауст, който тя пише, че първоначалната идея е била да бъде жребец и Крис Савино измисля Трикси. Хасбро желават да има женски персонаж, така че просто правят Трикси да е кобила, а не жребец. Да, ето го първоначалният дизайн на Трикси и както виждате, изглежда си на кобила. Не изглежда на мъжко пони според мен. А нещо интересно в Friendship is Magic е, че мъжките и женските понита имат различна структура на черепа. Мъжките герои имат доста подобна на кон глава, докато женските герои имат повече глава, която прилича на главата на котенце. Така че ако Трикси наистина е транс, то би трябвало нейната глава да е преминала през доста или не знам. Въпреки това е имало случаи, в които се показват кобили, които имат точно тази коноподобна форма на главата, която имат мъжките понита. Това на мен първо ми направи впечатление в епизода The Last Laugh от сезон 9. Както виждате, това си е кобила и има точно тази форма, която имат и мъжките понита, както може да видите този, който е станал до нея. Също така и в епизода Saddle Row Review от сезон 6 също се показва кобила, която има точно такава форма на главата. Обаче не мисля, че до сега е имало жребци, които да имат формата на главата, която е по принцип при кобилите. Реално в пета генерация има, което технически е в същия таймлайн с четвърта генерация. Обаче сега това да не го коментираме. И аз най-малкото не съм кой знае колко много добре запознат с пета генерация. Най-голямото доказателство в подкрепа на това, че Трикси е транс, идва от 2016 година от твит на Лорен Фауст, която, ако не знаете, поради някаква причина, е създателката на Friendship is Magic. И че наистина един герой от сезон 1 е транс. И разбира се, Трикси се появява в сезон 1. Но пък също така тя пише, че Биг Мак умира, което не се случва в сериала. И след това тя написва, че всъщност се шегува за много от нещата, които пише. После я пита специфично дали това, че има един трансджендър герой в сезон 1, дали това също е измислица. И накрая пише, че това всъщност не е измислица, а истина, или поне в нейната глава. Какво означава това? Том самия създател на Friendship is Magic казва, че има някой герой в сезон 1, който е транс. Това означава ли задължително, че наистина е така? Ами, от една страна до някъде да, но дава някакво ниво на валидност, но това все пак е споменато през 2016 година, 4 години след като Лорен Фауст спира да участва в направата на сериала. Не може да се каже, че нещо, което тя казва, че е кенън, единствено с кенън изобщо за сериала. Но пък същевременно нейното твърдение се отнася за първи сезон, над който тя имала предостатъчно контрол, че да си реши кой герой какъв да бъде. Или поне спрямо изискването на Hasbro.
Та има ли някой друг герой от сезон 1, който има шанс да е транс, освен Трикси? Ами, за много фенове да. И това е Карамел. В интрото изглежда като буквално реколър на Биг Мак. После в сериал го виждаме в различна визия. В един епизод виждаме вече Кобила, която изглежда като в неговата цветова схема и с неговия кюти марк. Затова много хора вярват, че това е пример за трансджендър герой в сериала. Но пък във всички останали епизоди той си е буквално мъжко пони и също така тази Кобила се появява само за един епизод, така че е доста по-вероятно просто аниматорите да са направили това, че понеже им е подобно като елементи да ги използват отново, отколкото да правят чисто нови елементи за тази Кобила. Така че най-вероятно за това изглежда така, не че той наистина е транс, защото това са буквално два отделни персонажа. Едно от най-честите доказателства, че Трикси е транс, е това, че за разлика от останалите кобили в сериала, тя има само едно отражение в очите, докато само жребците имат едно отражение в очите. И мисля, че това абсолютно вече доказа теорията. Първоначално малко се съмнявах, но с този аргумент вече всичко знам, че е доказано. И това беше всичко от мен за това видео. Лайк, subscribe и чао! Айде сега, нека го обсъдим сериозно. В по-късните сезони вече Трикси има две отражения в кода. Така че това най-вероятно било просто animation error в нейния дизайн тогава. Хора, всъщност в сезон 6, когато Трикси също се връща, има само едно отражение в очите. Вау, това не го бях забелязал. Мислих си, че е пак с две. С едно е в сезон 6. Magic Duo. Едно. Ето. Абе, май наистина има нещо тук измислено. Ето, с едно е. Ето в сезон 7 вече има две, но преди това винаги била с едно отражение в очите. Вече е с две от сезон 7. Преди това е била винаги с едно отражение. Не бях забелязал, че в сезон 6 само с едно отражение. Имаше ли в друг епизод? Да, в финала. Нека видим финала. We're back again. Тук е с две. Тук е с две. Значи в сезон 6 го променят. Ето, значи в епизода, който се появява е само с едно, докато тук е с две. Дали има шанс да е Changeling? Комиксите, които бих казал, че имат повече ниво на валидност от твърденията на Лорен Фауст в Twitter, но пък също времено не са точно Кенън, казват Трикси като малка и бих казал, че си изглежда на кобилка, не изглежда на жребче. В сезон 7, епизод 2, Трикси си признава, че никога не е правила Transfiguration Spell, което означава, че ако наистина е транс, тя едва ли си направила сама заклинание да стане кобила. Да, също така за много хора нейният глас, нейният така дрезгав глас и също е доказателство, че тя е транс и просто така изучи гласа, понеже още се тренира да посвикне с новия си обработен глас на жена. Имайки преди всичко казано, дали Трикси наистина е транс? Бих казал не. Нейният първоначален дизайн не изглежда на жребец. Да, окей, първоначална идеята е била да бъде жребец, но това само по себе си не е основание да се вярва, че в сериала това има някаква значимост, че това ще я направи трансджендър. Тази теория наистина няма много на какво да се крепи. Буквално има повече доказателства, че Биг Мак е поне драг кралица. Изморих се. Май това е като цяло всичко. Не бих казал, че вярвам в тази теория. Няма достатъчно доказателства за мен. И разбира се, няма нищо наистина Кенън потвърдено от хората, стоящи зад сериала. Лорен Фауст напуска сериала след втори сезон. Вече не може да се има на сериозни нещата, които казва след това. Единствените хора, които могат да кажат кое е Кенън и кое не е тези, които най-много са допринасяли на сериала до края. Това често казвам е толкова популярна теория, че е малко странно да се възприема, че не е Кенън, просто защото е нещо, което толкова много фенове вярват, че то буквално някакси това само по себе си го прави Кенън. Да не забравяме, че Лайра и Бонбон бяха просто бекграунд понита, обаче накрая заради огромния шипинг станаха наистина Кенън лесбийска двойка.
ако трябва по това колко фенове вярват в една теория да измерваме кое е Кенен, кое не, мога съвсем спокойно накрая да кажа, че Трикси в действителност е най-великото конче на всички времена.